И здравейте на всички, аз съм Ксения, днес ще правим бимбо зарчане. Ето ги бимбо, ето си ползвам ги в една машиния. Отдача ще гледаме. Така. А тук се сме, не можах да покажа. Камера, тебе. Да, днес ще правим трайно чалендж. Do the light skin face. Hey, do the light skin face. Hey, do the light skin face. Hey, do the light skin face. Hey. Oh, I'm sorry, man. Little did he know he ran into Juan. Ти ме хареса, ти ме хареса. Само ти прави на Джон Сина вика. О, само. Друга. Добре, ти разсмя се? Да. Ето, аз вземам първи. И падна мисля, това е май или паста за зъби, или паста за зъби, или не знам, по вкуса ще позная. И паста за зъби. Той е от гадните, ма е вкусно. Да, без... да. Бялото е или кокос, или бебешкини, или развалено яйце. Сигурно развалено яйце, гледай му. Моето беше такова. Ако не ти хареса, го изплюй. Не, това е кокос. Не, развалено яйце. Не, е вкусно. Плюй го, аз ти казах, че... Говорят ни мери. Пини вода. Да го изплюй. Казах ти, че е гадно. Нали аз учвам с... Нямаш късмет. Но в камерата хората не те виждат как умираш. Сега имаме две гадни. В смисъл, на мен гадното ми е паст за зъби, ма това е вкусно. Така че може да го зачетем като гадно, защото такъв смисъл. Я пий вода, да. Отивай да го изплюеш. Как го изплю? Толкова е гадно. Кое яйце, бе? Развалено яйце. Майка ми се чува в камера, ако чувате нещо извинете, но затова ще спра и ще се върна, когато ще продължим. И добре хора, върнахме се. Hey, babe, look at this. I'll explain later. What's 9 plus 10? 11. Really, nigga? T-prank. Yo, it's a joke! It's a joke! Стана ли ти смешно? Кое? Ти брейто сам как му викне. Фак. Не смешно. Добре, давай. И... Кутия, бе? Сигурно е кокос. Не, това е или пуканки, или... това е или пуканки, или не знам и аз. Ти не мога... Чай. Ще разбера. Но да не е гадно, моля, искам да е пуканки. Ето аз би си толкова не обичам. Пуканки. Пригаска смета. Пак ще го изплюя, защото не ме харесват пуканките. Виж какво взех мой? Моето е пуканки с масло. Вкусно. Без да гледаш ли? Чай. Не. Без да гледаш. Как без да гледаш? Да, без да гледаш и ти. Да, аз те направя. Добре. Или повърня, или праскова. Аз напаша, че е повърня. Ако е повърня, една го изплю, защото... Повърня ли? Много е хубаво, бе. Повърня ли? Или праскова? От начало почна да е те сладко, но след това ще стане гадно. Аре, как на мен запад се хубаво е. Да, ма паста за зъби от гадните му е хубава. Гадно ли е? Не.
исках да ти се падне по върня. Стига, бе, брат. И По-скоро е сладко. It's a fucking joke! Try me, bitch. ти се разсмята и само ти вземаш. Аз само не се усмихвам. Майче го. Айде, айде. Давай. И? Tu е или сочна трева, или лайм. Изяж го. Но ела по нас сам. Давай, да много. И двете са вкусни, те чето и няма смисъл. Трева ли е? Пак е сладко. Значи е лайм. Трева не може да. Ма ела по тук в камерата, гледай, само аз съм виждам, ще кажеш, че ще говоря с въздуха. А така. И стига бе, падна му се куба. Ма аз как трябва да се падне. И да продължаваме. Хайде, не мога да се... Say, can you have my phone real quick? What the fuck? На тебе смешно ли ти беше? О, я искам да видя тимурата. Ама на тебе смешно ли ти беше предното? Не. Ай, сега да се намерим. Yes, трева или лайм. Сладко е. Трева. Тревата, тя не е вкусна, бе. Гадна трева. Сочна е. Тя е сочна. Но на мен смада трева. Ама то ти сочна ли? Да, сочна трева, но е гадна. На мен да ми западне сухо. И ти ме засмял да се смени, защото той се разсмя толкова много. Значи, Ти, мама, сега че не ме вземай показвала. вземай пари. Ей, те, защото ти пари се разсмя. О! Стига, или паста за зъби, абе я го хъпни. Ако се пади паста за зъби, значи си късметлия. Няма да е това. Какво е? Паста е. Супер. Аз съм. Да не повърня. Ти. Чай, че го спусна. Къде беше то, бе? Е, така. Къде? Ти? Да. Ти или... Не го разбирам. Ти супер гадното е, само го опитах, ще кажеш. Какъв вкус? Само гадни ми са паднат. Какъв Само го вкус хапнах. Еми, хапни го малко от тук, да виж колко е гадно. Супер гадното е. Гадно е, нали? Не, няма никакъв вкус. На мен пък ми стана да гледайте хора колко ми много сме. Газ е гадното, бе! Знам, пий вода. Много е гадно, гледайте хора много плюем. Много са гадни тя. Супер гадни. Те излече малко не сте видяли, защото са... Добре, продължаваме с какво. This is the most beautiful thing I've ever seen. They're serving in my home, made out of watermelon. Yes, Lord. This is athletic. He struggles to lift the weight, but I got watermelon to keep me in shape. This is glorious. Y'all thought I had a watermelon instead, but I got a team of pumpkin heads. This is hygienic. She showers with Pantene. But I got watermelon to keep me clean. This is life-saving. They almost drowned when they were boating, but I got a watermelon to keep me. Един не стана смеш, там пада от полета и другия. Тебе смешен ли ти беше? Ай, ской, как се разсмеем всичко, защото е impossible да се върне. Мога да си изключа смеха. Браво. Паси зъби или... Който и да е там. Те паси зъби. Найс. Но повече не му се видя. Да, паста за зъби е някак. Не, вкусно е, ма аз ядох 2 паси за зъби. Представи си. Ама ще налеем още вода. Keep floating. This is relaxing. Tossed and turned to the sound of thunder, but I got watermelon to soothe my slumber. This is romantic.
He struggles to get the ladies, but dating's a breeze in my Watermelon Mercedes. This is the most beautiful day! They got helmets on their heads, but I got a watermelon instead! Hey. Hey, where you going? Dance pass. Добре, на него му стана смешно. Той докато си избере, аз ще му кажа какво е. Давай. И... Бати късмет. Пак повръщам или прасквата. Надявам се деца пак не повръща. Чай. Севенца. Добре? Отначало е много хубаво. Да. Дано ти пак. Хора, да налея, брат. Ау! Гадно ли е? Повърня ли е? Да! Изплюй го. Е друго. Паднал се повърня. Иди да го изплюш бързо. Да! Yes! Много е гадна повърнята. Знам. Питай я. Мирише, а чуват ли се долу? Не съм се разсмяла на ти тъп клипче. Беше тъп. Не беше тъп само. Давай ти си. Газ повърнята беше. Знам, но сега не ти я бимбозар. Поне на мен са паднат хубави малки плюни. Not that scary. Hey! Jojo! Will you marry me? Okay. I always spank my dough. Who's your daddy? You're not my dad! You got the product? Yeah, I got it. What are you doing? She's a beast! I call her mama. Why are you so tired? I've been hooping all day. Grandma, you don't play basketball. Ball is life. Like you pee up on the track, I swear that you'll see the best. Мама, кефи само. Ето, зад мен е купичката. И... Добре, аз снимам. Ама аз ти хванах и той има какво и той. Или... Не, ти няма да го ям 100%. Уедно. Не, или шоколадов пудинг. Или уедно. Не, или това как му викаха, бе, на кучетата. Кучешка храна. Знам, да скеме палци мората. Искам шоколада. Не, Я може да го побудиша. Ще го изхвърля този буб. Някъде ще харесваш на котките храната. Не. Ето ти беше куче. Не казах, А, че... да. Ядах ли? Не, няма никакъв вкус. Не, аз повече, аз с Hey, yo, my name is Eric Dunn, and my pussy is wet. Wait, bro, what? All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind. I didn't know anything. I just gave up. What's 9 plus 10? Ето за 21. Ето беше супер гадно. Това или пратка. Това ще е. Имаме късмет. Гадно ли е? Аре, те беше супер гадно кучешката храна, бе, само да опитах.
Не, много годно от повърнята. Лязна ли е? Повърня ли? Сам повърнят са пада, едно повръщаш. Ето ти ходиш да си мокриш устата. Гледай, Олят, всичко тук. Стига бе. Дай салфетка. Тръпни са. Я вдигни чашата. Сам повърнят са пада. Добре, че не е толкова по-гадно кучешка с ръца, но напиташ. Добре, че свърши. Добре, че свърши. Ето хора, няма по... Има още 3 повърни. Има много бели. Белите ко бяха, бе? Кокос или каквото и да е. Или бебешки, кърпички, май. Я ще сам бели. Остана едно... Или... Аз не знам, че какво е. Има две такива с точки, зелени с точки. И какво е това? Това, ама няма тути фрути. Има. Това ли е тути фрути, бе? Това тути фрутите не си личи. Или тути фрути, или сока нещо става. Story time. How does it feel for the narrator to become the narrated? Very awkward. Oh, where'd he go? I'm done. Get your shit and leave. I'm requesting the Uber right now. Would you like some gum? No. Bitch. Put your hands up! And they stay there. And they say yeah. I can't believe it. I always take a good picture. You gotta be kidding me. What's up, Buster? Watch out. For real. Buster's a killer. It's cool. He don't bite. Baby squirrel use a sexy motherfucker. Да, смешно ти. На мен не знам защо. Сигурно след кучешката храна. Кучетата как го ядат, сигурно на тях е торта. Аз не знам, бъхти. Повече тях вземам тия бурзарите. Ама то вече няма повече черни, гледай. Ма то не е черно. Да, аз се радвам, че няма повече черна. Аре, давай ти си. Пусни едното. Аз ще пуснеш повърнята, бе, нали ти се падна за 3 път, ако беше. Ти, чай. Или кокос, или бебички аз. Бебички кърпички. Бебички кърпички? Бебички кърпички не са ли по-рано? Кой се падна? Кокос. Стига, бе, искаш да се паднат беберки, беберки. Ясно ли? What time is it? Look at them. Look at their wrist. Look at them. All right, put it on. Tell me what you hear. Dogs. Cat. Motherfucker. Save my seat. If love will let me go. Watch where you go. Challenge time. Yo, Lance, you think I get this egg into that jar without it cracking? No. Guess you were right. Baby, can't you see I'm calling? О, добре хора, това ще края на този клип. Ако искате още клипове на Бин Бузър, просто дайте лайк и до скоро. Ще кажа чао.